Има още две изследвания, които се правят. Така нареченият гликиран хемоглобин, който дава възможност да се разбере каква е била кръвната захар 3 месеца назад и се използва като маркер за степента на гликемичен контрол при бременните жени. Необходими изследвания на бебето при съмнения или доказване на гестационен диабет. На първо място следение на детските движения. След 28 гестационна седмица е желателно да следите броя на детските движения при промяна, да информирате незабавно наблюдаващият ви лекар. Така нареченият бифизикален профил. Това е изследване, което се препоръчва за всички бремени след 34-та гестационна седмица, но ако имате гестационен диабет, е възможно вашият гинеколог да ви посъветва да започнете в по-ранен срок на бременността още от 28-та гестационна седмица. Ултразвуков преглед. Освен стандартната оценка на плода, желателно е да се оценява състоянието на бебето чрез доплерова сонография, особено в периода близо до определения термин. Така наречената фетална ехография. Ако вашият диабет е диагностициран рано, особено в първия триместър на бременността, е възможно заболяването да се е развило преди бременността. Трябва задължително да се извършват изследвания във връзка с определени рискове за бебето, по повод на сърдечна малформация или други. Непосредствено след раждане, а също и след 6-та или 12-та седмица, ще се провери отново нивото на кръвната захар, като се очаква тя да бъде с нормални стойности. Желателно е на всеки 2 години да се оценява здравословното състояние заради риска от развитие на диабет. Лечението най-общо зависи от тежестта на този диабет. Целта е да се запазят нивата на кръвната захар в нормални граници по време на бременността, да се осигури добро развитие на плода, чрез на първо място диета, на второ място лекарства и упражнения. Захарният диабет, уважаеми родители, е особено опасен по време на бременност. Ако по време на бременност при жената се появи захарен диабет, той трябва непременно да се лекува. В противен случай, рязко се увеличава риска новороденото да развие наднормено тегло, още в най-ранна възраст или да получи известни осложнения вътреутробно. Леките форми могат да бъдат третирани с диета. Намаляване приема на захари и мазнини, приемане на храни, които съдържат много фибри. Има ръководство на Американската асоциация по диабет, според което по-малко от 30% от дневната доза калории трябва да идва от мазнини. Препоръчват се източници на протеини, които съдържат по-малко мазнини, като например пилешко месо, без кожа, риба и крехки меса. Искам да ви дам някои практически ориентири по отношение на храненето. Яжте и пийте най-малко 4 пъти на ден млечни продукти и продукти с високо съдържание на калций, за да сте сигурни, че получавате 1200 мг калций дневно. Пийте поне 8 чаши течности на ден. Яжте поне 3 пъти дневно храни, богати на желязо, за да сте сигурни, че получавате 30 мг желязо всеки ден. Избирайте поне един източник на витамин С всеки ден и поне един източник на фолиева киселина всеки ден. Както и източник на витамин А, може и през ден. И още 3 малки основни хранения на ден и 2 или 3 закуски по едно и също време всеки ден. Не пропускайте нито едно хранене или закуска. Избягвайте консумацията на алкохол по време на бременност. Алкохола се счита за причина за преждевременно раждане на бебета с ниско тегло. Ограничете кофеина до не повече от 300 мг на ден. Не пазете диети и не се опитвайте да смъквате теглото по време на бременност. Яжте разнообразни храни, за да получавате всички хранителни вещества, от които имате
нужда. Упражненията, уважаеми родители. Редовната физическа активност понякога се използва за поддържане на ниски нива на кръвната захар, защото свиването на мускулите стимулира транспорта на глюкозата от кръвта към тях. Разходките могат да бъдат друга, безопасна и прекрасна алтернатива. Разбира се, със сигурност едно от най-важните неща, които ви интересува, това са осложненията, какви са спрямо плода. Тоест, ефектите върху плода. Голяма част от бременните с гестационен диабет раждат съвсем здрави, доносени, нормални деца. Неблагоприятните ефекти върху развитието на бременността могат да се намалят чрез подходящи антенатални грижи. Тоест, преди раждането, навременна диагностика, правилно лечение по време на бременност, спазване на диети и физическа активност, както и правилно поведение по време и след раждане. Искам да ви посоча някои от неблагоприятните ефекти върху бебето. Вродени малформации. При бебета на диабетички се раждат по-често вродени малформации на сърцето или на дихателната система, което в последствие може да доведе до остър респираторен дистрес синдром, който има риск за живота на бебето. Така наречената макрозомия. Заради високите нива на плазмената глюкоза и инсулиновата резистентност, при бременната жена по-голямо количество кръвна захар преминава през плацентата и отива към плода. Това стимулира панкреаса на бебето да произвежда по-голямо количество инсулин. В резултат на променения баланс, бебето напълнява за сметка на по-голямо количество мускулна маса, подкожна масна тъкан и по-едри органи, така наречената висцеромегалия. Друго осложнение е интрауторинната смърт на плода, главно в последните 2 месеца от бременността. Среща се при по-висока частота при майки с диабет, особено в неговата тежка форма. Друго осложнение на майки с диабет е преждевременно раждане. Преекламсия и екламсия. Това е едно тежко осложнение на самото раждане. Родови травми. Повишеният риск от травми по време на раждане се дължи на така наречената макрозомия, за която ви съобщих преди малко. Едно доста често осложнение на раждане на бебе при майка диабетичка или с гестационен диабет, това е хипогликемията. Хипогликемията след раждане се случва, тъй като това всъщност означава, че бебето има ниски нива на кръвна захар и така наречената хипогликемия. Това е един компенсаторен механизъм, който се дължи на стимулирания да произвежда повече инсулин на панкреаса на бебето. Иктер. Така нареченото повишено производство на билирубин, което причинява жълтеница, която е по-интензивна и по-често срещната при бебета от майки диабетички. Хипокалциемия. Това е ниско ниво на калци в кръвта. И двете състояния могат да предизвикат сърдечни проблеми. На последно място, но не с последна важност, това е риск от развитие на диабет втори тип при бременната жена, както и риск от затлъстяването на бебето в по-късна възраст. Какво ни очаква след раждането? При повечето жени нивата на кръвната захар се нормализират след поява на детето, т.е. гестационният диабет изчезва. Това се установява с така нареченият глюкозен тест, който се прави около 3 месеца след раждането. Въпреки това, жените, изкарали гестационен диабет, остават изложени на риск от повторното му изкарване при следваща бременност, както и от развитие на диабет тип 2 в по-късен етап от живота им. Затова е добре да се съобразяват с обичайните препоръки за предотвратяване на болестта, като понижаване на теглото, ако с над 20% над идеалното си тегло, здравословна храна с ограничен прием, до 30% прием на мазнини, както и редовни упражнения,
предварително съгласуване, разбира се, с лекар. Когато, уважаеми родители, едно заболяване може да бъде предотвратено или при откриването му може да бъде овладявано, без да се доведе до осложнения, е най-добре. Затова аз с най-голямо удоволствие набелязах основните моменти по темата диабет по време на бременност и осложненията и оплода, за да разберете за този проблем на бременността и да направите всичко възможно, за да се предпазите от него. Накрая искам да ви пожелая новата 2016 година да влезе в вашия дом с надежда, радост и любов, да ни избави всички от болести, грижи и дори от най-малки неприятности, да ни донесе радостни грижи и работа за душата, да се смеят децата ни и слънцето да огрява винаги лицата ни и да ни дари с голямо щастие и здраве. С цялата си душа ви желая светла и хубава година. Желая ви здраве и благополучие през новата 2016 година.